И добре дошли на откриващата пресконференция по случай старта на проекта Реконструкция, модернизация и въвеждане на мерки за енергийна ефективност в сградата на районна пожарна служба град Червен брег. Проектът се финансира по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година, който е съфинансиран от Европейски фонд за регионално развитие. Проектът стартира с подписване на договор за безвъзмездна финансова помощ на 14 септември 2016 година и приключването му предстои до 14 март 2019 година. Финансирането по проекта е осигурено на стойност 291 770 лева и 98 стотинки, от които европейското финансиране е на стойност 241 150 лева и 94 стотинки, българското финансиране, национално финансиране е на стойност 42 556 лева и 4 стотинки и имаме самостоятелно участие, което е на стойност 8000 лева и 64 стотинки. Основната цел на проекта е да е въвеждане на мерки за енергийна ефективност в сградата, което ще подобри нейната функционалност, както ще подобри и средата за работа на служителите на пожарна безопасност. Мерките, които ще бъдат изпълнени по проекта, са топлоизолация на фасади и на покрив, подмяна на дограма и въвеждане на енергоспестяващо осветление. В този момент има сключен договор с изпълнител за изпълнение на инженеринга, както и с строителен надзор по проекта. Мерките предстои да започнат да се изпълняват съвсем скоро. Сега давам думата на главен комисар Николай Николов, който ще каже няколко думи. Благодаря ви. Уважаеми господа заместник-кметове, господин председател на Общински съвет, господин Атанасов, дами и господа, колеги, чухме преди малко каква е целта на проекта. Енергийна ефективност. Чудесно ще икономисаме значителни финансови средства от бюджета, които да можем да инвестираме обратно в подобряване на битовите условия. За мен битовите условия на вас са най-важни в случая. Битови условия, които да позволят вие да провеждате добър учебен процес, за да може да повишите вашата подготовка. Да получите по-добри битови условия, при които да възстановявате по-бързо след тежки происшествия. Така че да може гражданите на Червен бряг да бъдат спокойни, че във всяка една минута в денонощието вие сте готови да се притечете на помощ. Благодаря на местната администрация за изключителната подкрепа по реализирането на този проект. Трябва да си признаем, че в никакъв случай мястото, където се намираме, не изглежда приветливо. Надявам се, началото на месец април до година всичко да е минало, да сме направили една красива сграда и тогава да се поздравим с сграда, която да стане символ на град Червен бряг. Скъпи строители, това, което сменихме като приказки в началото на тази церемония, дава увереност в мен, че това, което сме започнали, ще го доведем до край и то в сроковете, а защо не и които сме договорили, а защо не и малко по-рано. Колеги, на вас здраве и късмет, успех в семейството, любов и надявам се до година, както казах, април месец да съберем отново в присъствието на повече хора, да отбележим откриването на новата сграда на службата пожарна безопасност и защита на населението Червен бряг. На добър час. Благодаря ви. Давам думата на председателя на Общинския съвет, инженер Ивайло Иванов. Уважаеми господин главен комисар, уважаеми господин началник на областното управление, уважаеми началници и служители на пожарна служба безопасност, за мен е огромно удоволствие и емоция да говоря днес по повод стартирането на проекта за саниране на сградата на пожарната. Този проект има своята история и той стана възможен благодарение на
доброто сътрудничество, което имаше общината и пожарната служба. Това споделих с началниците. Години наред в миналото ние сме имали перфектни отношения и повода да отделим средства, които са заложени в програма Регионално развитие, за да направим тази служба европейска и приятна така за гледане, е точно това наше сътрудничество. Освен спомени, в мен нахлува много сантименти и емоции. В тази пожарна служба са служили мои приятели, да са живи и здрави. Тук е служил дядо ми, лека му пръст. И много пъти той ми е казал дали ще доживее някога да види тази служба стегната и ремонтирана. Ето, дойде време и това да стане. Отделям така достатъчно време на емоцията, защото действително тези хора заслужават този ремонт. Имам честта и удоволствието лично да познавам по-голяма част от тях и знам, че те са едни достойни служители и професионалисти. Натварени с нелека задача да пазят живота от природни бедствия. Лично ние, като така, администрация на времето, сме участвали на терен и сме видели на място колко опасно така и неблагодарна е тая професия. Желая здраве и късмет на служителите и техните семейства. Бъдете успешни и професионалисти, каквито сте били до този момент. Успех! Впрочем, към фирмата изпълнител, действително трябва да положи необходимите усилия, за да създаде един действително европейски продукт, с който ние да се гордеем. Благодаря. Заповядайте да се